famoso máximo desse. Precisa mais. Precisa. Она-то составка не есть. Просто наливаешь туда. Почитаем составку, все квадратные днем. Я не потерял. Как вот. Познай малко банята да е с надкърпи бърпи. Но това е джам. Добре. Много. Се поставим отворено, се поставим. Чува ли са? После ще го махна от звука спокойно. И ще сложи обяснението. Приказвам, това си сега те се яйца, те толкова и ще стане. Тя да се приказва. Това после ще го вкарам, сега няма смисъл, че и то такова. Като бърка и да го пухне бърката бутон. Бърка е. А, той да не е бутер тесто. Една само една чашка имам и още една, друго няма. Всичко насам дъпка. Това е тестото на его и си... Значи го викам голям на его има. Ти си ръката. Още малко. Виж там мисли. Да пай към река. Тото висма мама е за той. И ти спресни на Вие сте взели новите, нищо. Аз съм ги дала, съжалявам. Да си пухнала. Ще не е пачката, че да не е лъка. Ще кажа коли. Лукаш ли коли? Не е помощник.
видя фието. Добре птици. Това да не се разсея. Камерата. Не, аз се чуя просто, с какво просто ти се съгласих. Еми, аз съм На какво че иде. Някой път. Ти снимах и... Ти не, я снимах и у нея, като се наведе. Къде се е? Като и двамата много знайки, що да се хваните вие да го правите това нещо? Баницата. Веднага се хваща. Не баницата. Баница в TikTok ще имам 30 000 последователи. 30 милиона. Няма да кажа. Чумпак. Къде се прави филм? Наистина е до аз мисля. Еми, начин, че не чак колко. Но то да ги сгъва. Какъв е проблема? То не се вижда кой сгъва и кой не. Той даже им дава и двата листа, като са паковани. То неговите са по-локи. Те са български листи. Трябва и па така им. Българските са те, Антония. Но той слагам всичко, само ти идваш сгъваш. не го набръчвай. Ами те става въби, защото тези листи са такива много финни, много За тънки. баклава са записати. За баклава всички. Ще обършим. Защото те като попият, после като се изпекат, те се изпечат и като попият захарта и набълват. Сърчицата и фина. А после баклавата изглежда и тъй. Той го е го прикърна сам. Винаги ти. Па! Снимай! Снимам, спокойно. Оле, майко! Айде, сега съм пак виновна. За кой да си виновен? С... И тя не взема както и да е. Айде и там да люска. Не се бойте, тук има къпки. Ще обършим. Тиха вие! Вие какво гледате, че им чисто, като им чисто, как го... Чай какато бе се видно. Тук горе и долу. А каката не мислим, не съм не мислим. И лавим. Са къпите. Аз се къпа. И аз съм къпа отдавна преди ти. Не си ми каката. Викам да не един мук. Вода да не напишем. Дима, тук при мен вода няма. Водка има. А не по крака ми. Млъкни бе по крака ти. Къде има по крака ти бе? Да има. Те листи Това е са лист от нежни. Дай баница. го той покрай баница. Да, Бояне дори там За на после мачка ще им. им трябва, а сега не. Ей, снимай ръката. Помощен го това, че няма да го По-бързо, по-бързо. Млъкни. Како? Сега? Ау, сега нещо да направя како? И снимай тавата. Долу да смъкам той. Ние ще ги оставим повече и другите да се пикат.
То не е по-долу, не е така. Няма, отдолу ще ги оставим да се пикат повече и отгоре. Снима как ти е период. Занява. Добре си взела вчера. Майка му стара. Ето, снимам я. Снимай. Добре, на работа трябва да свършиш. Си колесата на шева. Хубаво макаро. Узер малко на чисто масло. Има. По-малко ще слагам. Не. Auf der Ei. Хубаво са. Минеха как присъединим. Харесва. Ето сега снимам като я правиш, тогава не снимам, третата снимам пак. Първата и последната е готова. Ми даде. О, как я гъва. Това като падна напред. О, сега как я носиш. Не, до тук беше. Трябва да ги мажем с жълтък и така един белтък Добре, ще го хвърля. На 200 градуса! Да, на толкова. Намали го на него. Не, на толкова. На 180 го пусне, Антоне. Имам 200. 180 с вентилатора. Дай ми масло. Аз си намерих по-добра стойка. Аз имам си намерил оправдание обаче. Какво си намерихте седмица оправдание? Какво? И си мие, и си готвя, и всичко прави. Какво ми правите ли? Че съм си намерил Може ли да престанете? Това е психически стрес, като крещите през повечето време на дежурни. Намали един лимон на тръгна. Намерила съм си оправдание. И сега, колко баница ще правиш, ма колко той, какво ще наманиш с този малко? Слагай масло тук. Една ушика пак не изтига. И къде го намерят тази чекия така? Китайска. Тия. Четката трябва да са махне. Аз не съм. Махнах я и оставих. Може ли да пусне? Да. Мамо, нали така са добре навазани? Тук има. Сам с четката трябваше, ама добре. Аз съм сложица ги мазам. Тук те малко служи и още е тук и край. Няма сте смисля. Той трябва Антон да го снима. Аз го снимам. Как е си го намерих? Намерих си по-добра стойка. И мълчалива даже. То няма да иде, просто да разчупи една. Давай. Дай ми на мен. Хрупкава, маничка. Хрупкава баничка от бабите! Възпреди това водина.